Да вижте бамбуковата гора Бамбука, колко е красив. В момента вали сняг в Златарица и е много красиво. Едри снежинки парат от небето, като късове парцали. И толкова много искам да натрупа. Достатъчно, че да мога да направя един снежен човек, защото миналата година направих и беше много красив и го правих през нощта. Той сутринта между 2 и 4. А тази година не успях, защото валя сняг, но беше много малко. И сега искам да натрупа. Достатъчно, че да направя снежен човек. Няма начин тази красива година да няма сняг. Благодаря ти, Господи, че изпълни молбата ми и заваля отново. Благодаря. Как хубаво вятъра как полюшва бамбук. Вижте колко е висок. Тези бамбуковите пръчки ги използвам като колове за домати. А много хора изсичат дървета от гората за колове за домати и много млади дървчета на по 2-3 години не успяват да порастат повече, защото хората ги изсичат. А в магазините се продават пластмасови, продават се бамбукови пръчки, колове, но хората предпочитат от гората. И така, аз обаче използвам бамбук. И той е издръжлив на студа и много бързо се разпространява чрез коренище. И става много висок до 5-6 метра някъде. Поне в моята градина до толкова метра стига. И е много красив. И много здрав.